Париша, да. Припишено. Те днеска затварят пазара, те. Мисля, че днеска пише първо. Не има. Ракети, че топи доли, че ти доли, как вече това е тази. Бизнес. Кой код да ми приказва бизнес? Спускаме и населено място. Да? Спускаме се и веднага следва населено място. Да, то се вижда, да. Но кой е? Те да го знам. Право си духа, батко. С това голям камин. Те ли стаи такова? Ветровито? Да, няма нищо. Да. А, ще ето въед. Това е пламен тук, ако той отлотия в град, ако някакво село някъде нагоре. Из Балканите. Те ли? Когато такова, при него направо времето и на нов. Някакви снегове работи, и вика, да, пламен. Вика, няма нищо. Балкана, вика, това Балкан.
да пред нас направо е чудно. Няма нищо с света. Той като ни взима, дай-ка не мога да спусна ток. Няма транспорт, не мога да идя до Ботевград. А той е до Бесел, да не? Еми, не мога да се спомня. Забито и някъде в Балкана. Да не връчеш. А? Да не връчеш. Еми, връчеш на 4 км, ама то сега са къв Балкана. Да, той е са къв Балкана. И като стане време, вика, зимата и направо приключва ми. Няма връзка с Ботевград, с нижни. Чака ми малко да се тако. Нито идва века да чистят, нито нищо ми да няма. Баща си фанал този занаят. А, еми, да.
Ранция е следващото. Километра до летището бъде. Колко часа е? 23. А? 23. Трябва да имаш винаги сложени 200 лева в... Това е минимум. Минимума, нали? В тъй, да му е да се прибереш. Това е. Тук е сега няма. Тук е дирът. Тук аз ти казах, тук никога няма да го направя, да е както при вас. Ама то тъй трябва да е по закон, да го няма логика. Но няма то. Как ще приемат закон? Ти знаеш колко бизнес ще отбият тъй? Ма не, автокаското трябва да имат, ама ти е много лошо. Автокаското не е задължително. Точно той, те са го направили, че не е задължително автокаското. Пак автокаското предполагам, че трябва да има такова нещо да покрива, ама те тук много лошо правят, примерно. Толкова километра мой и другото да. Си го доплащаш. Да, бе, например, можеш някой път тиши до 50 км в едната посока. Значи, че на 50 км... Ти беше си платиш другите 50, примерно, да. Те трябва примерно да се върнат. Да. Той са го направи, че да дълдира чип. Кой звъниш? Кой търсиш? Но той не търсиш, аз не знам да ще е номерата. Със слава Богу не ми се е налагало да ги търся, народа не ми се е налага. Номера на път на помощ. Те ми пращат съобщение 55 850 в Бале. Добре, София аерпорт, Бавари. Не разбрах. Кой ти шива на път сам? Тресора Санте. Кое? Тресора Санте. Кой ти? Бъркане ли са? Те работи не заказват газ? Няма, но те си ги слагат. Отивам си като си. Всяко път си отидем на време и си отивам на право и си давам пара. Затома на време отивам. Да, да. Сега точно 2 часа в момента. Служих още 40 минути до там. Затома на време отивам. Сега че ще има хора, съм съгласен. Е, бе, те за 2 часа не могат да оправят 200 човека ли?